Здравейте, казвам се Божидар Кралев и днес обсъждам темата за успеха и страхът от провала. За да ви разкажа по-добре тази тема, първо ще ви разкажа една история. Това се случи преди няколко месеца. Както всеки знаят, че по физическо има нормативи. Нали така? При нормативи, скокът място, фърна медицинска топка, спринт, там 600 метра и така, така и така. Моята история беше на норматива на френе на медицинска топ. Както всички знаят, трябва да се фре определено разстояние. И какво се случва? Аз фрам топката и примерно има една черта по средата на салона. И тя удра примерно на 30 метра преди тази черта. Госпожата ми казва, искам да фреш до тази черта. И аз викам добре. Взимам топката и пак фрам. Топката пада пак на същото място. Пак на 30 метра преди тази черта. И аз започвам да се дразни. Взимам топката, фърнам трети път, защото има само по три опита. Пак там, тя вика, добре, ще пише 6, но аз не бях свършил. Вътре в себе си казах, ти можеш да фърнеш до черта. Може да фърнеш в първия път, но ще фърнеш. И за това какво стана? Взех топката, имаше още около 10-15 минути в крайна часа. И започна да фърнам топката. Заставам на място за фърнане и фърнам. Фърнах веднъж. Не става. Взимам топката пак. Фърна още веднъж. Още веднъж. Още веднъж. Още и още и още. Бях готов да фърнам дори след часа. Ще я закъснея на следващия час, но на мен ми покажи имах само една цел. Да фърна скапаната топка до чертата. За да покажа на себе си, че мога да го направя. Всяко фърнане беше един вид провал. Защото при всеки път, който успех да стигна моята цел, това беше провал. Но аз се отказах. И продължи да фърм. Фърлях 10 пъти, 15 пъти, 20 пъти. Всички почваме да се подиграват. Какъв толкова щастен. Това продължава да фърм. Фърлям. 20, 25, 30. И изведнъж я фърлих и взех чуце из чертата. В този момент се почувствах невероятно, защото мислено се знах какво е това понятие успех. Не е важно колко пъти се провара човек. Не трябва да е страх от провала, защото се провалиш, ще се провалиш пак, ще се провалиш 10 пъти. Ще 100 пъти се провалиш и накрая ще стигнеш до успех. За всеки страх се крие успех. Трябва да се пребориш страха от провала. Затова за всеки страх от провала, за всеки провал се крие това, което искате да бъдете, това, което искате да постигнете. Така че никога не се предавайте на този страх. Бъдете готови да посрещнете провал, защото след всеки провал има успех. Разликата между шампиона и загубилия е, че двамата претърпяват провал, но шампиона претърпява този провал и той пак се справя срещу него. И пак, докато не го победи. А загубилия просто отказва. Ако искате да бъдете шампиона, се борете с този страх от провала. И трябва да той ви контролира, вие трябва да контролирате него. Трябва да кажете на себе си, че можете да го победите. Защото както вие се осъзнаете, така мога да го унищожите. Това толкова малко хора успяват да постигнат истински успех. Ако искате да бъдете шампион, се борете. Е, надявам се тази история да ви е харесала. Може да се абонирате за мен, ако ми харесате клипчетата. Ще правя още. Ще имам много нови тренировки, много нови wisdom речи, както аз ги наричам. Имам много троловски клипчета, прости, всеки глупости. I'll be back!